Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Дами и господа, зрители и слушатели, здравейте! С най-новия епизод на Реално за имотите с нас Мартин Вихрен. Днешният ни гост се казва Антон Илиев и е един от създателите на агенция за недвижими имоти К5 имоти. Най-важното, което трябва да кажем за Антон е, че с богат опит от над 1000 сделки за продажба на имоти, той е един от най-опитните брокери, с които сме говорили. Здравей и благодаря, че си при нас. Благодаря за поканата, за мен е чест да гостувам при вас. Имате само интересни гости, водите супер, така че... Очаквах с нетърпение аз днес да се видим, да поговорим малко повече, но нека да започнем. Кажи малко за себе си, историята ти, защо реши да се занимаваш с недвижими имоти? Ами стана, то сигурно и другите колеги така казват, че случайно са почнали. Сигурен съм, че има поне 10 подобни версии, как съвсем случайно, и аз така. И аз съвсем случайно, но все пак имах сблъсък с недвижимите имоти преди колко години, преди около 20 и няколко години. Семейни имоти и баща ми възложи да търся решение за продажбата на едни два имота. И аз, търсейки решение, разбрах много неща за бизнеса с имоти. Това говорим за примерно 2000, 2001 година, 2002, 2003, този диапазон. Просто не може да се представите. 20 години в миналото. Да, не може да се представите колко по-различно беше от тогава, но се сблъсках с... няма да навлизам в детайли, но с интересно отношение, така да го кажем, се сблъсках и бях много неприятно изненадан. И аз после, гледайки се пък след години с други очи вече, от очите на брокер, гледайки се и аз какъв клиент съм бил, видях, че и аз не съм бил лесен, факт, но очаквах по-различно отношение, очаквах обратна връзка от колегите, с които тогава работехме, пък нямаше. И бях много разочарован и така ми мина така да го кажем, мина ми като идея, че ако се захване някой човек сериозно в този бизнес, може много бързо да заеме пазарен дял, само с малко по-различно отношение. Все пак за преди 20 години говорим. Но нищо, нещата останаха така до момента, в който случайно не се срещнах с първата агенция, в която работих, и след като вече имах някакъв бегал опит с имотите, те ме попитаха: ти какво работиш? Аз тогава работех в рекламата и ме попитаха: искаш ли да работиш в недвижимите имоти? То е, сходно е с това, което правиш, говориш с хора, срещаш се. И аз казах: нищо не разбирам от имоти, имам някакъв опит, но не разбирам. И казаха: ела, ще научиме. И така и стана. И започнах като брокер. Sample complete. Ready to continue?